може да направим още 50 партии и резултатите ще бъдат същите. Това, според мен, са ракови образования на политическата система. В България мафията се крепи от участието ни в Европейския съюз. Този Европейски съюз няма бъдеще, той трябва да се преформатира, той трябва да се преоснове. В Финландия се е освиркали с викове, че тя е военно престъпник. Европа се явява една много малка хапка, например, за китайските икономически интереси. Ако изобщо стигнат до избори Америка, защото все още и това не е много сигурно, Доналд Тръмп е много тясно свързан с еврейското лоби в Съединените щати. От половин година Израел се проявява като държава изключително голям агресор. Путин има предвид, че Русия много добре знае, че Съединените щати винаги ще й бъдат идеологически враг. Той каза, Русия повече никой няма да й казва какво да прави. В Петербург са събрали повече от 130 държави. Единствената опасност, която съществува за ядрена война, това е просто отказа на някои политически кръгове в света да разберат, че те не могат да починат Русия. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще говорим с Анастасия Гешева, историк, геополитически анализатор, също така дългогодишен книжар. Тя не винаги харесва това да се казва, но аз би го подчертал, защото за мен е важно, когато един човек се занимава с книгите, това го прави по един друг начин важен, особено в съвременния свят. Здравейте, госпожо Гешева. Здравейте. Искам... Скоро ще има и друга причина да говорим за мен и за книгите. Ще има една обща връзка нова. Ще направим, ако искате, може да споменете нещо предварително сега. Спомена, когато му дойде времето. Както Добре. казват известните политици. Да кажа, може би, за зрителите, първо, че направихме едно видео за Patreon, в което поговорихме и за България, възможностите на България за БРИКС, т.е. само с въпроси на зрителите от Patreon. Та, може би дори обнадеждаващо до някъде звучеше. Ще видим дали тези изказвания ще се сбъднат. Който иска може да види. Ние тук ще направим цяло пълно интервю с нея. Но искам също да спомена за зрителите, не винаги може да съм съгласен с нещата, които госпожа Гешева говори, но винаги оценявам, че тя е много искрена и ми се струва, че тя е един от наистина малкото хора, които казват това, което мислят независимо от последствията. И това е рядко нещо, защото повечето хора, когато имат някое крайно мнение, което може да накърни някое от тяхното обкръжение или нещо подобно, го прикриват и при нея това не е така. И мисля, че това прави разговорите интересни и откровенни. Та, за днес плана за това интервю е да започнем от изборите в България, защото е актуална тема, а не защото толкова дори искам да говорим за това, но и Европейския парламент и оттам да стигнем до геополитическата сцена, интервюто на Путин с западните журналисти, защото това е важно. Но да започнем в най-общи рамки. Как виждате сега тези настъпващи избори в България? Дали те могат да променят нещо, макар и това да звучи почти като риторичен въпрос? Виждам ги като поредна доза от същото. Трудно мога да променят изборите в България нещо, защото положението на България и политиката на България не се ръководят от България. Това е всеизвестна истина, явна истина, която си повтаряме вече много време, няколко години вече се говори открито и официално в канали като вашия и в много от медиите, които са извън официалните, медиите, които следват нелибералната политика. Вие знаете много добре, че всички сериозни анализатори и наблюдатели в България потвърждават това, което казвам, че политиката на България не се ръководи в България и следователно провеждащите се избори имат много малко влияние, оригинално влияние, т.е. много малко могат да повлияят върху това, което се случва, просто защото решенията, които се вземат за нашия път, за нашето развитие, за нашата политика, не се вземат в България. Нашите политици са просто изпълнители. Това е така, защото ние се намираме в един исторически период, в който всички отделни държави са подчинени на един по-глобален световен ред, разпределен между големите играчи в света. В случая говорим за Съединени щати, Русия и Китай, оттам насетне в по-малки структури между тях, техни последователи и съюзници. И ние сме една такава държава, която е част от този проамерикански съюзен център
нали, защото около политиката на САЩ гравитират Европа, Канада, Австралия и така нататък. Тоест, Великобритания, нейните колонии. Тоест, ние няма как да взимаме оригинални решения, поради което стигаме и, нали, до съответния извод, че малко могат да изменят поредните предсрочни избори нещо в България. Разбира се, винаги има нещо малко, което ще се промени. Не казвам, че всичко ще остане абсолютно същото. Обаче вероятността да видим още от същото, което добре познаваме, е много голяма. А има ли според Просто вас защото... вероятност да бъде сформирана коалиция все пак? Ама във всички случаи ще бъде коалиция, защото никой няма да спечели достатъчно голям процент, за да може да състави самостоятелно правителство. А Обаче дали искам няма да еднакво... стигнем до нови избори отново есента? Ами, напълно е възможно. То вече свикнахме, вече четвърта година се намираме в поне два пъти или дори три пъти годишно на предсрочни избори имаме. Имаше и периоди с три пъти годишно, имаше такава година, мисля. Аз обаче искам да обърна внимание, че това с коалициите е явление, което не се проявява само в България. Това не е утеха, но във всички случаи показва, че проблема не е в нашия телевизор, както казвахме, като бяхме деца. Проблема не е в нашето устройство, проблема не е в нашата мафия, проблема не е в нашето общество, както много обичат хората да се оплакват, че ние така пък навън, унака. Не, този проблем с коалициите съществува в почти всички европейски държави, членки на Европейския съюз, включително, например, в една много демократична Холандия, в една много демократична Белгия, в която тези две държави са пример как не може да се състави кабинет поради невъзможността да влязат в коалиции или съставянето на сглобки, защото има и такива случаи. А Това това не е ли показва. същия случай у нас с това разрояване на опозицията на толкова много Да. партии, като започнем Меч, Величие, Възраждане, Пряка демокрация, Левицата, Солидарна България, какво ли? Започват да се нарояват такива партии и се разцепва вота, вместо да се направи някакво обединение. Всеки, разбира се, може би има собствени причини. Означава ли това, че проблемът е чисто систематичен? Проблемът е системен, на системата, в която се намираме като политическа реалност. Но аз отново подчертавам и ще ви кача отново по-нагоре към глобалния момент, че ние сме член на Европейския съюз и в Европейския съюз се допуска съществуването на толкова много партии. Имам предвид, в страните членки на Европейския съюз се допуска съществуването на толкова много партии. Това не е само в България. У нас се случва, защото първо, поради, според мен, личностни причини, т.е. всеки следващ човек си мисли, че той може да промени нещата, просто като направи една партия. Забележете, че в последните 10 години това стана буквално като професия. Когато нямаш какво да правиш, правиш партия. Т.е. измисляш си нова професия. Когато нямаш с какво да се занимаваш, когато нямаш какво да вложиш своя личностен или обществен ресурс, правиш партия. Кой не направи партия? Добре, Ето ние сега когато имаме отбор говорим така, структури. съжалявам, че ви прекъсвам, но когато говорим така, започваме да звучим необнадеждаващо на тема избори и едва ли не някой ще каже, добре, сега, вие какво приканвате хората да не отидат да гласуват ли? Сега, във всички случаи не целим да звучим обнадеждаващо, просто описваме ситуацията. Първо, второ, изобщо не приканваме никого към нищо. Ние просто обясняваме, ние с вас в момента водиме този разговор, за да обясним каква е обстановката в навечерието на поредните парламентарни избори. Опитваме се да си обясним защо е така и се опитваме да разберем какво се случва около нас. Аз лично не обичам да си задаваме въпроса какво трябва да направим, за да се промени, защото много пъти съм обяснявала в моите писания, в двете ми социални мрежи, които поддържам, Телеграм и Фейсбук, че ние не можем нищо да направим, тъй като сме част от по-глобалната система в момента, закачени за Съединените щати и зависим от техните геополитически решения. В този смисъл може да направим още 50 партии, и резултатите ще бъдат същите. Сега, защо всеки човек решава да прави партия? Мисля, че на този въпрос трябва да се отговори вероятно по финансови причини, защото все пак някакви финансови неща са свързани с това да участваш на избори, да имаш партия. Има Вероятно има някакви. и хора, които все пак имат идеали, хора, които са борбени, не Да. го правят само за финанси, хора, които имат Да, със визии, сигурност има и но такива. Съгласна съм.
Аз говоря, нали, за такива партии, които се появяват партия човек, защото ние имаме партия човек. В случая с Радостин Василев е така, нали така? Това е една партия от един човек. И как този човек се появи на всички билборди? В Добре. случая с Продължаваме промяната имаме партия от двама човека. Асен Василев и Кирил Петков. Партия от двама човека. И така нататък, нали? Можем Много да намерим. билборди има с други лица. Те от Да, България ли са? Сега има и представят се други лица, хора, които да забележим сега, да подадат нещо Да, но ново. когато кажем Продължаваме промяната, всички се сещат само за Асен и Кирил. Другите остават някак в страни. Така, това е един феномен, който наблюдаваме в днешните времена. И не само в България. Това е феномен, защото това е вече. Това, според мен, са ракови образования на политическата система. Както се размножават клетките безконтролно, когато има рак, така и партиите се размножават безконтролно в сегашния настоящ политически раков момент. Може ли един кратък коментар? Просто ми направи впечатление, че върху билбордите, например, на ГЕРБ няма лице. Тоест е просто ГЕРБ, лицето на корупцията. Естествено, това е моя интерпретация, но и не моя, на много хора. Да. Урсула фон дер Лайен прегръща Бойко Борисов. Може ли да се използва това като метафора? В Пловдив се случва. Това е реалността. Това е реалността, в която пребивава нашата политическа класа. Това е реалността. Нашата политическа класа е тясно свързана с политическата политбюро на Европейския съюз. И Нали? корупцията идва отгоре, Политическата, продължава да, си надолу, корупция. познава се, знае се и се прегръща. Това ли е извода? Така. Естествено, сега аз искам отново да кажа, че вероятно съм един от много малкото хора в България, които от години казвам, че в България мафията се крепи от участието ни в Европейския съюз. Това сега започва лека по лека да се показва, а в един прекрасен момент ще се и докаже юридически. Тоест тези хора, които оглавяват Европейския съюз, те са участници в тази мафия, в която у нас виждаме като проявление в определени лица и определени партии, определени структури. Спомнете си, че преди 7-8 години Бойко Борисов се прегръщаше с други хора от Европейския съюз. Например, Жан-Клод Юнкер, който в момента го позабравихме, но той си беше изключително силен представител на европейската мафия. След това започна да се прегръща с Манфред Вребер, който е председател на Европейската народна партия. И разбира се, с госпожа Урсула фон дер Лайен, която със сигурност в момента оглавява мафиотските дейности. Виждате, че това не го казвам аз като така приказваща по YouTube, а това са данни на различни европейски членове на Европейския парламент и европейски структури, които дадоха я под съд, дадоха я на прокурор. Така че. Това е добър момент да направим преход. Все пак изборите са две в едно. Говорим и за евроизбори. Говори се как едно консервативно ядро в Европейския съюз, ако влезе, това ще промени нещо. Личният мой скептицизъм ще го изразя като лично мнение, защото не винаги играе само роля на интервюиращите. Например, какво значи това консервативно ядро? Една Полша ще каже, например, да, ние сме консервативни, нека да дефедерализираме Русия, например. Как ще се консолидира това консервативно ядро, но това е лично мнение. Все пак, какво мислите вие за възможността да стане такова обръщане в Европейския съюз и това да промени нещо, или играта е откровенно между САЩ, Русия и Китай и това, което стои зад тях? Така, първо ще започна отговора на този въпрос с факта, че мисля, че ден или два след като беше в Пловдив, госпожа Урсула фон дер Лайен е произнасяла реч в Финландия, същата предизборна реч, със същата предизборна риторика, каквато видяхме и в Пловдив. С тази разлика, че в Финландия се е освиркали с викове, че тя е военно престъпник. Аз разбрах, че в България тя е била освиркана, но не зная дали са имали нашите представители на консервативното ядро плакати, на които да пише това е военно престъпник, защото в Финландия е имало точно такава случка. Това показва, че извън пределите на Източна Европа, разбира се, Финландия е тясно свързана с историята на Съветския съюз, знаем, че там има много голяма русофобска вълна, много сериозна русофобска риторика, но дори там хората, които очевидно са участвали в този митинг, не са доволни от политиката, която води Европейския съюз по този въпрос, по отношение на Русия. Защото
Ако говорим за това консервативно ядро, ще ви кажа какво мисля за него. Причината то да се появи е именно Русия. Именно Русия. Така, сега, преди да вляза в малко по-конкретика относно какво мисля за това консервативно ядро, ще ви кажа, че да, според мен света се управлява и в бъдеще, ще се управлява от тройката САЩ, Русия, Китай, и Европа ще бъде оставена като един заден двор на Съединените щати, и това не е нещо, което е в пожелателно. За съжаление, то вече се случва. И само наистина много слепи хора не са успели още да го забележат, което е много жалко. Европейския континент е подложен на такава децивилизация, на такава антицивилизация, каквато мисля, че никога не е виждал в историята, с една оговорка, че може би великото преселение на народите през 5 и 6 век, между 4 и 6 век, е може би един такъв момент, в който се получава такова драстично разклащане на структурите на този континент, политически, икономически, в обществен смисъл и социално. Така че от тук насетне, ако европейските държави, ама не този Европейски съюз, защото аз мисля, че този Европейски съюз няма бъдеще, той трябва да се преформатира, той трябва да се преоснове. Затова, когато говоря за бъдещето, аз не нямам предвид този Европейски съюз, този договор, от който е създал, нали, настоящия Европейски съюз. Този договор приключи, той не работи, то се вижда. И в бъдеще, ако Европа иска да бъде участник в геополитическия процес, тя трябва много сериозно да промени изцяло външната си политика и вътрешната си политика из основи. И тук стигаме вече до, ако иска да бъде участник в геополитиката, ако не, просто ще бъде един придатък на Съединените щати и нищо повече. Континент, на който според мен за дълго време никой няма да обръща внимание. И в момента, господин Петрушев, Европа се явява една много малка хапка, например, за китайските икономически интереси. Вие виждате, че китайците вече се разхождат абсолютно свободно в Европа. Тези параметри, които Европа има като икономическа същност, за Китай са, меко казано, така регионални. Нали? Помните хубавия български виц, който казваше, че китайците казали: е, вие в България сигурно всички се познавате, защото при нас едно село е от 6 милиона. Тоест, за какво говорим? Параметрите толкова много се измениха в геополитиката, че Европа няма никакъв шанс по този начин. И тук стигаме до въпроса за консервативното битие. За ядро не знам дали трябва да говорим още. Не сме го видяли това ядро, предстои да го видим. За сега консервативно проявление сме видяли в две държави – Унгария и Словакия. Словакия от тази година. Унгария от по-отдавна, нали? В Унгария при Виктор Орбан от доста години наблюдаваме такава консервативна проява. А сега наблюдаваме и в Словакия, втора поредна държава. Наблюдаваме в Сърбия, която не е член на Европейския съюз, само че се една оговорка, че Сърбия между Русия и Съединените щати лавира. И това е. Знаеме за съществуването на консервативни партии, Алтернатива за Германия, други, които сега не им знам имената, защото не съм се занимавала конкретно с това да ги проучвам, коя с какви политически цели се развива, говорим в различните държави. Знаеме за тази във Франция, която обаче граничи с национализъм, с национал, не знам какво да го наречем, защото не искам да казвам национал-социализъм, партията на Мари Люпен, която е много критикувана във Франция, нали? Там имаме проблеми с това. И стигаме, нали, до нашите консервативни партии, които претендират да са такива. Сега, предстои да видим, защото това е първият случай, в който представители на консервативни партии в България ще влязат в Европейския парламент. Това нямам никакво съмнение. Представители на Възраждане ще влязат в Европейския парламент. А ВМРО не ги ли смятате за консервативни? Ами, не, не ги смятам, защото ВМРО участваха във всички сглобки на ГЕРБ. Затова няма как да ги смятам за консервативна партия. Те са консервативна партия само на думи. А всъщност обслужват интересите на всички видове посолства. Така че няма как. Просто тук по този въпрос сме безкомпромисни, защото
министри на ВМРО имаше и в правителството на Бойко Борисов, така че ние много добре знаем те какво правят. Говорим за възраждане, нали? Защото това е голямата сила, която би могла да въведе депутати в Европейския парламент, да видим. Защото сега, айде, нали, Ангел Джамбазки и Андрей Слабаков какво допринесоха за развитието на консервативната идея в Европейския парламент? Ако нещо съм пропуснала, моля да ме осведомите, но аз не си спомням нещо специално. Освен скандали, освен разправи, то не е това идеята на консервативната вълна. А За принцип, това да говорите за ядро. консервативното битие, какво може да допринесе? Ето, например, почти със сигурност Волгин отива в Европейския парламент, други Сега, хора отиват. аз Да за това кажем, че те казвам. говорят много добре. По кой начин биха могли обаче те наистина да допринесат с нещо, което да е повече отговорене? Сега, отново ще кажа, според мен този Европейски съюз е изчерпан като съдържание. Той трябва да се преоснове. Няма бъдеще. За това, каквито и хора да влязат в Европейския парламент, при сегашната структура, при сегашното управление, при сегашния съвет на Европа, при сегашното устройство на правителството на Европейския съюз, което се оглавява от комисарите и което е, нали, с председател Урсула фон дер Лайен и в бъдеще се очаква, нали, тя да спечели втори мандат. Това няма никакъв, нищо няма да се промени. Нищо няма да се промени, защото самата структура така е направена, че тя да функционира в полза на глобалист. Така, от тази гледна точка, каквито и хора да влязат вътре, те няма да имат възможност да действат, освен да предизвикат някой друг по-шумен скандал, както се случва с представители на Ирландия, както се случва с онази жена, която плетеше, докато Урсула говори разни речи по безсмислени. Нищо друго няма да се промени, макар че правя оговорката, че е възможно, ако във всички държави, които имат значение, успеят достатъчно депутати да придобият техните консервативни крила, биха могли да направят обединение. Това предстои да го видим. И по този начин да изменят съюза отвътре. Защото има две възможности. Или да го изменят отвътре, или да го развалим и да направим наново. Нали така? Коя от двете възможности се случи, предстои да видим. Аз просто искам да кажа, че това ще бъде една нова политическа обстановка. Малка, козметична политическа промяна, която ще бъде интересна в следващите месеци. Зависи колко и какви хора ще влязат от тези консервативни партии в Европейския парламент. Това ще го знаем още във вторник, предполагам. Да видим тогава още едни избори, които се задават, ако Тръмп достигне, защото сега в крайна сметка го и осъдиха. За Тръмп мненията са, разбира се, много разностранни и вашето със сигурност ще бъде интересно. От една страна той твърди за 24 часа ще прекъсне войната в Украина, това го чухме вече много пъти. От друга страна той казва ще се възстановят отношенията с Израел, не само, ами ще се възстанови влиянието на Израел върху Конгреса, ако той бъде преизбран. Да. Това какво означава спрямо политика, това, което наричате глобалистка и антиглобалистка политика? Как виждате едно евентуално преизбиране на Тръмп в геополитическия пъзел? Така, аз този въпрос съм го коментирала, с удоволствие ще го повторя и пред вашите зрители. Според мен Доналд Тръмп няма да може да постигне такъв обществено-политически ефект и резултат, какъвто постигна при първия си мандат, като борец срещу глобалистите, като борец срещу тази американска система на мафиотизирана политическа система, защото по простата причина, че той също се намира в някои зависимости, които го привързват и не му позволяват много неща да прави, както не успя да направи при предишния си мандат. Разликата сега би била, защото не сме сигурни дали ще го изберат, според мен ще го изберат, ако изобщо стигне до избори. Ако изобщо стигнат до избори Америка, защото все още и това не е много сигурно, дали ще имат изобщо кандидати за избори и дали въобще ще се проведат избори. Нека да видим, защото наистина този въпрос е висящ и с отворен отговор. Но ако си представим, че се проведат избори, Доналд Тръмп ги спечели дори ако бъде осъден, защото на 11 юли ще му бъде прочетена присъдата. Тогава ще разберем всъщност на какво е осъден, защото сега само знаем, че е признат за виновен. Но какво точно ще го осъдят, предстои да видим. Макар че аз вече прочетох, че тяхната конституция позволява кандидат, който е в затвора, да се кандидатира. Т.е. те не са имали такъв случай до сега и не е забранено изрично
Лично. Така че него дори да го осъдят, той пак ще може да се яви на избори, което ще бъде изключително интересно. Просто това ще бъде безусловно интересен прецедент. Но защо смятам, че той няма да може да разгърне такава феерична подкрепа, каквато получи при първия си мандат? Вижте, Доналд Тръмп е много тясно свързан с еврейското лоби в Съединените щати по ред причини, включително родствени причини, включително финансови причини, и той не може да напусне тази зависимост. Той дори не иска да я напусне. Значи, ето тук е един сблъсък на интереси. Геополитиката така се промени от времето на първия му мандат, че сега Израел се явява основен проблем пред антиглобалистката коалиция. Основен проблем. Знаете защо? Много добре знаете защо. Защото от половин година Израел се проявява като държава изключително голям агресор, която върши неща, които никога демократична държава не трябва да върши. Това със сигурност абсолютно взривява шансовете на Тръмп да бъде считан за световен миротворец. Просто ги взривява. И това го знаят много добре в така наречения глобален юг, термин, с който започнаха анализаторите да наричат новия евразийски съюз между страните членки на БРИКС. Държавите в глобалния юг много добре знаят каква политика ще води Тръмп, ако стане президент. Тя ще бъде просионистка политика. Това от една страна. От друга страна, що се отнася до Украина и до Русия, аз ще цитирам Путин, защото съм се убедила, че през годините той проявява изключително здрав политически нюх. И когато е казал нещо преди много години, че ще се случи и то се случи, аз виждам, нали, че мога да му вярвам. И когато Путин казва, в случая го повтори за пореден път по време на това интервю с представителите на чуждите медии в Русия вчера, той каза: ние не очакваме нещо да се промени при идването на Доналд Тръмп в Белия дом. Ние знаем, че Америка няма да измени курса, който води към Русия. Това са думи, които той повтаря в последните 7 години. И 7 те години, още преди продължават първия да са мандат. устойчиви. Както и се каза, че Това той по-рано каза в защото... интервю, малко след интервюто, нали, с Тъкър, за което направихме специално интервю с вас, всъщност той каза, че би предпочел Байден. Сега това дали беше игра, дали не беше Това игра. беше, това беше със сигурност такава шега, с която искаше да покаже, че понеже познава на Байдън номерата, така да се каже, познава как действа Байдън. Всеки нов представител в Белия дом би бил проблем, защото ще трябва да го проучват. Тръмп го знаят горе-долу, нали? Но вижте, аз го казвам, защото разбирам какво има предвид Путин. Путин има предвид, че Русия много добре знае, че Съединените щати винаги ще й бъдат идеологически враг. Винаги, просто защото това са две големи държави, които не могат да съществуват, ако не си противодействат. Разбира се, това е едно философско разбиране, което се надявам в бъдеще да се измени. Аз бих искала да видя големи държави, които не се боричкат една с друга, а си помагат една на друга, защото това би допринесло в много по-голяма степен за развитието на целия свят, ако има сътрудничество. Но към настоящия момент, при реалностите, в които живееме, Русия смята, че който и да дойде в Белия дом, те няма да променят политиката си по отношение на Русия. Тоест желанието Русия да бъде сдържана. А Русия вече много ясно показа, че никога повече тя няма да позволи на никой да я сдържа. И това държа да го подчертая с три дебели линии. Това са думи на Путин след преизбирането му, безпрецедентното му пето преизбиране като президент на Русия. Той каза: Русия повече никой няма да й казва какво да прави. И Това е тук той, достатъчно разбира сериозна се, заявка. тази заявка за автономност и независимост, и той даде отново интервю, нека да стесним фокуса върху него, пред тези западни журналисти, част от които, мисля, че като говорихме, са и Reuters, и France Press, различни хора, отново 3 часа, нещо, което никога като че ли един американски президент не сме и видяли да прави, т.е. той може да застане и да говори така. Говореше се за ядрената война и заплахата от ядрената война. Сега тук Да. този момент, защото споменахте думата боричкане, като че ли Да. става много по-сериозен от това, ако наистина Русия бъде нападната, той твърди така. Но сега други хора ще кажат, те така бият барабаните от доста време, те само на Да. думи така говорят. Какво е Да. вашето мнение в този контекст? Сега, първо да кажа, че това изказване, тази среща с журналистите дойде в
контекста на Петербургски економически форум, международен економически форум, който се провежда за поредна година, всяка година се провежда в Петербург. Тази година нивото му е толкова високо, че започва да засенчва Давоския економически форум, световния економически форум, и започва да засенчва срещите на G7. Говорим от економическа гледна точка, буквално. Значи в Петербург са събрали повече от 130 държави. Забележете, там влизат и участници от държавите, които са врагове на Русия. Настоящите врагове на Русия, част от които са големите западни държави. Нали? Германия, Англия, Съединени щати, Франция и прочие. Изобщо не говорим за съюзниците на Русия. Всички са там. Това струпване на интерес и влияние в руската предишна столица, Петербург, показва само престижа, който Русия и лично Путин изгражда в света. Това показва. И решението му отново да събере представителите на западните медии, за да ги уведоми, да говори с тях по актуалните теми на деня, е много сериозен акт. Защото това са медии. Това са медии, които днеска ги е прочел цял свят. Нали? Една част от тези медии имат чуждоезични формати на повечето езици. Така че всички са ги чули и видели. И всички са прочели какво мисли Путин. Сега, аз винаги мисля, че никой не може да победи Русия. Всякакви приказки за война, борба с Русия са обречени на неуспех по исторически и не само исторически причини. Това за мен е безумие. Това, че някакви хора, политици, продължават да основават своите политики на такава, на такова намерение и желание или такава риторика, това просто не знам как да го коментирам. То за мен е в сферата на психиатричната помощ. Според мен такива хора имат нужда от психиатрична помощ, които го правят. Ще ви кажа какво мисля към настоящия момент, в момента. Защо се заговори толкова много за такава война, сблъсък с Русия? Господин Петрушев, в Съединените щати, конкретно в Съединените щати, все още битува политическото мнение, че Русия може да бъде сдържана и подчинена на Съединените щати. Ем броя доктрини в 20 век, които американската политика е произвела, ем броя доктрини, съдържат тази идея, че Съединените щати ще бъдат добре, ако подчинят Русия. И все още в тази държава има политици, от които зависи вземането на решения, които вярват, че това е възможно. И по тази причина се налага да говорим днеска за употреба на ядрени оръжия. Защото единствената опасност, която съществува за ядрена война, това е просто отказа на някои политически кръгове в света да разберат, че те не могат да подчинят Русия. Ако смятате, че това е достатъчно основание, за да подпалим ядрена война, нека да го коментираме. Разбира се, това е само от сериозно властимащите, дори бих казал надправителствено властимащи кръгове. Имайте предвид, че това е единствената причина. Аз ви го казвам съвсем така, съвсем есенцията ви събрах. Наистина има хора, които смятат, че могат да починят Русия и да я завладеят. Виждаме обратен процес на дезинтеграция точно на тези кръгове, може би, или това около тях, тези кръгове, които мислят. Имам предвид специално нашия частта от разговора ни в Patreon, за която заговорихте България и БРИКС, и всъщност, че в обозримо в бъдеще виждате разпад на НАТО. Но това не го разгърнахте там и може би няколко думи как виждате този процес според вас? Ама ние мисля, че няколко пъти с вас сме говорили в нашите интервюта и в нашите лични разговори. Според мен е, структурата НАТО съществува като на изкуствено дишане. НАТО няма основание да съществува. Нали, защото това беше алианс, който беше противодействие на Варшавския договор. Варшавския договор го няма от 33 години. Значи няма никаква причина да съществува НАТО. Освен това, ако изключиме тази, да го наречем, идеологическа предпоставка, аз ви обръщам внимание върху физическата предпоставка да съществува НАТО. Кажете ми какво е произвело НАТО в последните години, особено когато ние сме членки.
вече 20 години. Какво произведе НАТО през това време? Освен една война в Югославия. И постоянно противодействие и противоборство с страните от Азия, от източния дял на света. Тоест, айде да го вземем и като народ, като българи, да видим какво ни донесе на нас участието в НАТО. Какво ни донесе? Освен разсипване на българската армия, говореше се, аз изпомням, ще споделя, предполагам, че българите от моето поколение го помнят същия този въпрос. В моето семейство се говореше преди 30 години колко ще е хубаво да влезем в НАТО, защото ще ни построят американски бази. Аз осъзнавам колко наивни сме били. Моите родители, които вече не са сред нас, те бяха изключително наивни, много умни хора, много способни хора, обаче изключително наивно разсъждавахме преди 30 години, смятайки, че Запада наистина ще ни донесе някакви невероятни блага. Само, че сега, 33 години по-късно, аз нямам основание да считам, че това е нещо друго, освен наивност. Та тогава казвахме, ми, то ще бъде много, защото ако американците построят бази у нас, първо, това ще ни защитава вечно от всякакви опасности, защото никой няма да смее да нападне американска военна база, и второ, ще създадат много работни места. Е, господин Петрушев, това случва ли се? Ние имаме американски бази на наша територия и освен проблеми с това, ние друго не сме видели. Това е само един пример. Това е само един пример. Участието ни в НАТО носи само негативи на България. Просто защото ние не можем да се разгърнем като народ, който произвежда нещо. Но аз мисля, че в тази война с Русия, в Украина, в която НАТО участва като контрагент, се вижда много ясно, че този алианс изобщо не може да защити своето реноме, своят авторитет. Напротив, точно обратното се получава. А само, че това много-много, нали, то се прикрива. То се прикрива. Просто се използват дезинформационни методи, за да се прикрива. И като кажат НАТО, то е нещо като такова идол. Все едно сме си построили един идол и му се кланяме от сутрин до вечер. НАТО, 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 НАТО. А то няма нищо там, в това НАТО. Какво има? Един председател на НАТО и това е. Това беше, да, интересно с идола, но всъщност такъв вид идеологизиране на мисълта до религиозност върви в абсолютно всички сфери на битието в момента и дигитализацията засилва, но това е наистина вече друга тема. По-скоро един въпрос искам да задам във връзка с НАТО и то е, дори бих казал, от лично любопитство в случая. Нашият президент, като един натовски генерал, продължава да се ползва с голяма подкрепа от народа, според социологически проучвания над 50%. Той не може да си позволи да влезе в антинатовска риторика и много често го виждаме как лавира. От друга страна, в руски вестник наскоро излезе статия, в която се предупреждава, че българският президент може да бъде убит, както да бъде направено покушение срещу него по-скоро, както като стана Софито. именно, както свито. Да. Та тук ми е интересно в тази връзка какво мислите и дори експлицитно личното ви мнение за Румен Радев. Имайте предвид, че всички натовски генерали в цял свят, във всички страни членки на НАТО, са внимателно проучени от американските служби. Ако ме разбирате, какво искам да ви кажа? Защото повече няма да ви кажа. Това означава, че един генерал, който е завършил натовска академия и има натовски чин, той не може да действа извън рамките на целите на американската държава. Дори да иска. Това в Русия го знаят много добре. Така че политиката на Румен Радев в Русия се преценява много добре от тази гледна точка. Що се отнася до неговите личностни качества и в момента политиката, която водиш, конкретно в момента, защото при него имаме интересни фази. Той няколко различни фази мина в съответствие с политическата обстановка, в която се намираме. Но политиката му в момента, когато толкова много се разгърна това военизирано говорене, нали, че ние ще отиваме, така НАТО ще се готви за гореща война с Русия. Между другото, тук е момента да отвориме една скоба и да кажем, не знам дали сте забелязал, всъщност сигурна съм, че сте забелязал, че българската либерална групичка в
в България, тези 1000 души, които доцент Вацев ги изолира като носители на американската политика в България, те забелязвате ли, че говорят от няколко дни, че само Румен Радев създава уплаха сред българското население, че ще има война? Те не били казвали никога такова нещо, нали? Така. Забелязвате ли го това? В смисъл има едни такива... Много оруелско и като че ли О, може би те много, имат идея, че много. той е единствена опасност. Дали е възможно това? Аз Единствената съм говорил опасност, с такива хора, които мислят, че той е единствената българите. руска опасност в България. Има такива И хора, не които само. мислят наистина. Той единствен в момента плаши българите, че ще има война. Тези никога нищо не са казвали. Тези, които говорят срещу Русия от сутрин до вечер и призовават Русия да бъде спряна, любимата ми фраза, да спрем Русия, те никога нищо не са казали. Сега Румен Радев само говори. Тоест, те си измиват ръцете. Това е Пилат Понтийски, който си измива ръцете и казва, аз нямам нищо общо. И сега всички негативи се хвърлят срещу Радев, защото той е човек, който си позволява да огласява тези настроения в обществото. Между другото, аз смятам, че той е единственият, който е длъжен да го направи. И в този смисъл той си изпълнява задължението. Той, нали, много искаха той да бъде представител на нацията. Ето, той представлява нацията, като балансира това неразумно говорене. Най-малкото казва една простичка истина, че ако не спре въоръжаването на Украина, няма да спре и войната. Той я огласява тази истина в България. Сега, аз мисля, че той не може да действа много. Много му е малък диапазона на действие по простата причина, че е натовски генерал. Да. Мисля, че добре отведохте отговора и го рамкирахте, така че и ще приключим тук, защото направихме нарастването, което предложих на зрителите да направим в началото. Така обикновено такива интервюта, експедиции, личното ми усещане е, че са успешни. Ще видим какво ще кажат зрителите за това, защото се дават повече гледни точки и мнения. И ви благодаря за този разговор, наистина. И аз ви благодаря. До нови срещи! До нови срещи!